Здравейте от екипа на Roof Company. Искам да ви представя един наш проект. В момента се намираме във вилна зона в квартал Люлин. Системата е шлейбах, бешевни луци, обличане на челни дъски, обличане на комини, шапки на комини. Сега ще ви покажем и от по-близък план. Намираме се на покрива, както виждате, на жилищната сграда. Цветът е 9005 мат, черен мат, с леко сив оттенък. Монтирани са бешевни луци, ъгли, съответно казанчета. Закопчаването посредством на ламите става по този начин. Покривът ни не е завършен в момента, но искам да ви покажа реда на работа. Затова тази част, която в момента показваме, са фиксирани шлейбах системите посредством вътрешни скоби за закопчаване. Един от комините, искам да ви покажа, вече е обшит. Ще бъде направена конструкция с вата за изолиране, мембрана и за завършек шапка на комина.